Няма ферогриза обаче, също е това нещо. Хоп! Този ритм още не изтека, може да заряди също това. Да се радва. Подсеща, колко да подсеща. Абе, пак има всички баяк са, много хора са... Първите 10 човек са на 15 къдъпса. Георгия 25, Андрей 24, 800, благодаря Стефа 29, 23, Владето една по 19, а дето са добре. Само че той е премиер, тоталното ми ще е лапи. Бийте големия, бийте големия. Да не го вкарате във фаза. Случайно ли, че тръгне някой от паладините да го убие червен чук да се забави някой? А да иска ли го червения? Май да. Да, определено действа, преди път беше бая бавен. Няма нищо. Ако има нещо. Той пък приза как взе да там всички отвънка на това. Хора! Дите в огъня. Свършим песента. Аре бе, не мога да ударя, какво стана? Топка! Видях. Навътре бързо. Валкири. Дарк Пса и Владет и пък Владет. Кой полича? Каква е след 10 секунди? Разпреснете се. Бягайте. Марин. Тук на колко процента влиза във фаза? 40. Дестова ви го не дестова. Какво? За балоните да не ги вземат филари, също е окей. Каква е след 5 секунди? Може да се разпръснете вече. Пръснете се. Балон. Пръснете се. Така, Калин, Мегелина и Траксис с дефайла. Ивенцето е зета. Мага да Изгарете го към ръба. към ръба варете всички. Колко милиона къса? И сега на 25. Айде завъртайте се зад. Всички там, завъртайте се. Това е още 5 секунди, ако не го вкараме в фаза, измем като ключи. Фаза е бързо към ръба. Опрете се на ръба. Хилнете Чингисхан и мене. Бързо навънка. Ще умра. Ай хил си хилнете и Колгърл. Шамара. Къде седите, бе? Сега, вижте къде съм аз. Всички минете зад спирите, моля. Брат, Някой зарежда шамара. и Колгърл. Тук нямаме други поинти. Само един друг имаме, бе. Колгърл дига, може да дига и шамара.
не съм в комбо, така че трябва да бъдат подготвя се взема. Или е хер. Има 16, Вкараме в комбо. има 16 секунди да пазят, така че 10. Оп, и спирате лапка. Вътре. Аре вътре. Къде посега? Спирите. Да, много Спрете важно, се, спрете се, като съм спирите, той не ще си дойде букука. Не заставите само пред него. Някой паладин да пусне балон. То му фана, ще го да правят. Балон. Мой до стоята. Кое? Взема във фронт, какво да правя сега, аз съм долу има. Някой да го таунтне да не убие. Да го таунтвам ли? Вече Така, не. задръж. Вече не. Добре. Това си го нафъка, бе. Какво не Браво, почухме? Георги! Долу, тук точно. Съм не мога, долу съм. Бирите ще... Момчета, спокойно, дишайте, всичко бъде добре. Не, стой. Някой се е снимал. Сега ще спирити. Почвайте да каунтвате. Бягайте, Почвайте да бягайте. го каунтвате. Бягайте от спиритите. Всички Таунтвам бягайте. ли? Не, още не. Внимавайте с Дефайл дефайл. ще има. Празнеца. Слави ще умре. Ти. Не мога да го филна. Не, спокойно, не се притесняйте, аз по-малко се хилвам. Спиритите. улагна Внимайте за с момент. спиритите, че правят много демидж. Не Караме знам, сол. Пак Кому някой стана, трябва да бе? тълкне. Абе, куме, айде да с праснеца. как ще ме пусне мътъв долу, бе? Давай ме така написано, че това е бъгъл от тъпфа. Всеки момент ще му падне това. Добре. Браво! Оли. Еми нямаше как да го таунтна. Не беше заредил. Сори. Няма дигните. Колко процента Няма ми кой е, да ти бе? дигне, това е проблема. На 10. Хайде, бой бе, още не е Рескам те, Коли! Рескам те, преди да вземеш. Пресни Георги. Значи като събрат IQ минути в един рейд и просто играта става лесно. Спирити. Айде ще го Бягайте. разкарам малко. Бягайте. Бягайте. Мортар дефайл. Дефайл! Отходи! И пропълзяване. Точно така. Махнете там, Ники, дърпай го, че Дърпам идват го, спирити. спокойно бе, бич. Бирите Дайте ти му идват. по фражи. Тишина, А? умря. Не, аз 10% давайте. нарочно за да ги спра. Значи, между другото, не знам дали сте обърнали внимание. Харвен сол, пак ще се таунтва. Ако... Аз ще го таунтна. Това е много тъпо, че като вземи да убива. Това е най-глупото в това игра. Айде сега, гледайте си, гледайте. Пуснах им масово на спиритите за това. Се отвалих там. Абе, някой го е слоунал нещо. Да, паладините. Айде бе, печили бе! Абе, ще падне боса бе. Тихичко. Хина колко може, че няма мана. Е да ви свирна един път. Слави, не се сещаш да свириш обаче. Това греш. Георги, жив ли си? Аз съм тук, благодаря. Бягайте, спирити. На мен ли дефайл бе? Бах ти го кука. Още 1 милион. Аре, пуснал съм ти истерия, давай, чукай му. Бягайте от спирите, Ники. Дърпай. Дърпам ги. Рейнджерите бил. Още 1 милион и 700. Още един Спирити. там трябва да го оцелеем. Абе, защо седите? Дефайл, внимавайте. Таунтвам го. Чакай, порасна му работата. Не, Някой паладин няма ли да го сволне? То няма паладини живи са. кофти. Аре бе! Дигайте го! Някой ще трябва да го изтаунтва еса. Някой Макалистър, слагай щита бързо. Само бягай. Абе, на колко трябва да го будите, бе? Бой, 6 милиона и 100 давайте, 500к. Бой, 5 удара. Бой бе! Само бягай врати хата.
Още 3 така, айде. Пълно останете докато. Накрая си... Дефал, бягайте. Това на мене! Супер, не бягайте от него бой. Майната им на спирит, тя един не остана. Браво, това беше. Бъгна се Ето евент така между се другото. прави! Тихо. Спрете да го биете, спрете да го биете. Що? Защото има хора, които не са тук, трябва да арестам поне те, които са. Не Да, знам, аз никой като трябва падна да в ни пропаста убие. не може да ме дигнете, нали? Бягайте от спиритите. А я пиши на гъма бързо. Той Не се го убийте, багнава. личо убийте тъпите спирити да няма умрели и реснете всички, които можете. Пишете на гъма, вече бързо. Не се взимайте бе, ивенте, що се взе? При да го бие с това спета. По принцип в момента трябва да тече евент, сега ще видим дали ще се пусне, ако не се пусне. Трябва да се пусне, то още говори в момента, нали го пусне звука? Говори Да, на ще Fort говори. Green в момента. Няма се бави този дни ресни. Не, Меги, стой! Ето го бе, ето го. Ей, сега ще тръгне евент, стойте, не се занимайте с глупите. Знаете, то се очаква. Много добре. Значи, по принцип става хора, просто трябва повече от трениране. И сега ще ви кажа нещо за ток. Опа, тръгна. Значи на ток съм измислил нещо, което ще направим. На нормала, утре вечер или други ден вечерта, ще се съберем. Казвам ви хора, аз и Ники в един райд, ГГ, няма равен този райд. И от Айде, първия айде. път изрод. Благодаря, и аз обичам, да. И Ники има една... Голямата пътенарката ще. Само че Йоте, няма... Не браво на Ники бе, ей! Само че няма да ги дигне. Това трябваше той да дойде и просто Чакай, да не го се убиеме. знае. Чакай, Той бе, още не не ги свършил. дига лича, сега има евент, бе хора, евента е 15 минути, вие... Ти вилно ги дига, бе, човек. В смисъл, баща му да е на Вич. Ето са. Ама предния път това. надигна даже такова, даже само Дестро или кой остана накрая. Записали на кой беше. Защото деструя паладин, той Ама не той може. тогава ни уби всичките. Имаше разлика. Тогава ни изби всичките, само Дестро остана жив. Е, готов са ча да ги рита. Да го рита. Идеално. Сега трябва му да се появи баща му и да ни ресне. То не видях и този. Сега ще ресне. Поне слушайте звука, приятно. Като говорите ни Сега супер. като ви ресне, стъкнете и ясно, да, Да. Айде. Rise Champions of the Даже Light. едно херои. Ама Мегелина и Кандруа не ги е реснал. Ивенце, а тебе? Така е баба зле. Ти дигна ли се? Много. Тя да не е била долу в стаечката. Не е бил стечка. Аз бях в тази. Да махме клипа, бе. Аз няма да го махам, защото имам титла с този герой. Въпреки че Сега не клипа го има, но искам лупайте, да ако го видя. обичате. Че малко сам. Трябва пак да мога. Да. Айде, улити. Значи, сигурен съм, че полярва. Shadow Frost. Охо, дайте го на бата. Как може да падне став за... Това е най-добрия став за Ресто. Ау. Така, значи Шарда го пасват. Всички от всичко пасват всъщност. Ей!